Тренира здраво. Денем на Герена, нощем в меката на фолка Спин Сити. Тази вечер Жоро Бекова разпуска със своя братовчет Коце Роналдиньо. Бекъмче, душко моя! Що си увечил така нощ? Какво става, братче? Мъчто ме, Коце! За какво? Мъчто ме са... Пошка ме мъчто! Да си пи на Жорки. Мама отиде на кални бали с парчето. Не съм свикнал да се отделям от нея за толкова дълго време, братче. Чакай, дълго ли няма да има? Много дълго. Това е, бе! Бати! Супер, бе! Това е, братче, бе! Гледай, по-сме души тук, бе! Да, се разпусти малко! Отпуши тази душица, бе! Така да излезе, нали? Да, си поръчаме нещо за пиене. Чакай, маме, търси по GSM. Ало? Маме! Ми да, разпускам, да! Лапка, моя ли да Ми да, в Спин Сити, да! Ми да, скоро до Роналдиньото! Може ли, маме? Добре! Айде, цунки, давам ти го, добре! Мама Бошка! Да, що? Меми! Ало! Мама Бошке! Какво? Да, два перлишки бели са и го прибирам, да. Алки, бе, да, ще си излага, бе. Да, лично ще го закарам у вас, да. Добре ли, Любошки? Ще му притопля тютенца. Добре. Де ще му ги го пражим? Добре, де. Какво ако не му стигат? Да. Но няма проблем, бе. Ще прибягам до денонощия за каймичка. Боже, телешка ли, какво искаш? Чакай, че тук едно ми е дошло теленце. Колко процента? 60% телешка и 40% свинска. Добре, окей, айде, чао. Слунки, чао. Айде, Разбрахте ли се с мама Бошка? разбрахме ли, всичко е на 6. Добре. Айде, пръчвай да го поляме. Айде, мачки! Я елате пиленца при ба... Тихо малко, бе, тихо, бе. Сега пък мачето ме търси по GSM. Сега бе, мачето ме търси, бе, маме. Ало, да, кот. Да, разпускам, да. Да, в Спин Сити, да. С Коцето Роналдиньото. Да, няма други, само двамата си. Празно. Да, има стриптизьорки. Не са лоши, ама... Да, с големи зомби са, да. Не, твоите са по-големи. Да, бе, твоите уши са по-големи, ти казвам, бе. Добре, няма се заглеждам, добре. Айде, суди, мама Бошка. Ти дам Роналдиньото, ето, дам ти. Марчето. Браво. Ало, Марче, нема да му дам да ги изяпа. Тея пусти чомби, нема да му дам да ги изяпа. То нема една чомба тук, бе, кьорова чомба нема, да. Естествено ще го закарам после, да. Коце, гледа. Ще му изцеля фреш. Той сега пие един фреш. От два цитруса големи, грейпфрут, да, знаеш кои са сочни. Да, разбира, ще го завия. После къде ходиш, бе, душко. Това всичко до твое ли е, бе? Да. Не, на майки. Не, говоря, не за тебе, бе, да. И какво да му направя? Какво? Да му почита от автобиографията на кой? Да бекам, бе, как бе? Как? Да му пусна Spice Girls. Добре, има къде. Те са тука, кажи, че са тука. Тука са. Извете Girls. Да, пеят ми свира, да. Айде, мачи, айде, чао, душко, айде. Разбрахте ли се с Марчето? Да, бе, разбрахме. Айде, За която чух да не би да си другиран, че я водиш тук, да ти честитяли, че ти има тяли. Чакай, мама ме търси. Тихо, бе. Да, маме. Чакай, маме, че ми искат автограф. Чакай. Като съм популярен, какво? Момент, мамо Божки. Добре ли ми стана? Ало, то ти е прекрасно. Васко. Страшно. Толкова ми дал тенис. Голям флеча. За мен дрехите свалят от гърбата си, казвам. Да пояде, мама Божка. Да, маме, ме фотографии иска, да. Маме, много се тъжи за теб. Да, много. Да се обажда о Марчето ли? Тая път аз трябва да ме чуе. Къде ще навреш? Айде, кучето фал тук. Добре, маме, добре. Ай, дам ти Роналдиньото. Дам ти го, сумки. Да, звъня. Нищо, да чуеш Жорето, да. Каза
заглеждам по телевизорки, да. Да не я слушам, аз така викаме, боже, ма как да не го заглеждаш? Маме, се заглеждам ли? Да се заглеждаш. Добре. Даже една да му сетне скута, ще му сетне. Аз се заглеждам. Оп, една през мене ми застанува и така. Такъв ми бил късмета, малбошки. Ако вади марчето пак какво? Да е навра на къде? Добре, ще я навра. И къде ходиш, бе? Ало, айде, малбошки, айде, обещавам. Дай, чао. Ай, затвори. Чакай, че Марчето звъни. Сега пак. Да, Марч, да. Да, бочка ми звъня, да. Да пита дали ти си звънял. Чакай, бе, сега, кой ми звъни на мене, бе? Чак. Ало! Здрасти, пак Лело Бошки, да. Марчето му звъни сега в момента, да. Да питаш дали ти си звънял, да питаш дали тя е звъняла. Мама Бошка е сега звънда на Родиното. Кой иска мама Бошка ли? Чакай, ще питам. Кой иска мама Бошка? Лело Бошке, Марчето пита, кой искаш? Ясно бе. Искаш да я навреш на кучето в аутото. Марче, мама каза, че те навре кучето в аутпуха. Предава. Кого ти дам? Добре, дам ти го, добре. Добре, давам ти го, айде, Лело Бошке. Ало, маме. Ало, Марче. Айде бе, те ми раздуха главата, бе. Дай го там си говорят вече. Кажи, Душко. Преди малко ми звъня мама Бошка. Мама Бошка звъня. Да, и каза да кажа в кухнята да ви спържат кюфтенца. И не разбрах за каймичката. Седи, кажем, що така на крак не става, то трябва да се обясни, сяде. Виждаме си интелигентна. Интелигентен, седи сега, тя тук трябва да е Опа, значи това трябва да е 60% телешка и 40% свинска. Поздрав от мама Бошка за Жоро Бекама на пета маса. Пета, бе, випне. Тази нощ ще развали фармата на Жоро Бекаме и мама Бошка няма да е доволна. Още повече, че тези дни в Перник се очаква сър Алекс Фергюсен, който търси заместник на Бербатов. За вас на живо и на пиано от мястото на събитието специален коментар на хит реалитето футболни свекърви Тодор Фирков.